една тема от Русе. Русенското сдружение "Опора на младите хора" спечели наградата, учредена от Министерството на околната среда и водите за бизнеса, общините и най-зелен град в рамките на националната кампания "Зелена България". Русенци са отличени в категорията превенция, възпитание и информационни технологии заради проекта си "Сметища в реката". Хората от сдружението създават карта с GPS координати на всички замърсявания по река Русенски Лом и почистват със собствени сили и доброволчески труд голяма част от тях. Сдружението събира ентусиасти и еколози от всякакви възрасти и професии, но с обща страст туризъм и природа. Преди няколко години започнали да създават карта на региона, с която да помогнат основно велотуристите. Учителското семейство Юлиян и Кремена Дилгерови привличали все по-често за каузата свои ученици и техни приятели от русенски училища. При походите си постоянно виждали купищата боклуци по реката и накрая решили да се намесят. При тези походи много често се забелязват замърсяване, натрупвания на плаващи отпадъци в реките. Основно какво? Основно е всичко, което може да плава. Пластмасови бутилки е най-масово, въпреки че се намират и други такива отпадъци, като почнем от електрически кружки, от стиропорови опаковки и да се стигне до топки, играчки и бури даже има в района Червен. Такива запушвания има много по реката, но най-често те са на места, които не са достъпни и не се забелязват от туристите. Да съберат и систематизират информацията за замърсяванията и да направят снимки се оказало далече по-трудно, отколкото очаквали. Достъпът обикновено е труден, защото боклуците са във водата. Трябва по някакъв начин да ги извадим от там. Където има паднали дървета по-широки, може да се стъпва по тях. Използваме и специално пригодени, направени от нас кепчета. Кепчетата са направени от тел, защото така издържат на тежестта на отпадъците, които трябвало да се опаковат и в нейлонови чували. Все пак тежи, чувалите се късат и решихме да ги пуснем по течението на водата до моста на паркинга на Банските църкви. Посрещахте ли си ги там? Посрещахме. С лодки ги съпровождахме, прехвърляхме ги през разните препятствия и така благополучно всички чували стигнаха. Мястото там ги ловихме беше много екстремно, защото има един бързай под моста. Направихме си едни дълги куки, прътове. Кое е най-странното нещо, което сте вадили от водата? Доста неща. Обикновено всеки път вадим всякакви видове топки, баскетболни, волейболни. Младият учител по китара успял да запали много свои ученици, дори и такива, които прекарвали времето си само пред компютъра. Бил ли си вече на такава акция и къде? Да, на една в този регион. Какво правихте? Събрахме бутилки от реката и ги изваждахме с лодка. Нямам много контакти с природата и затова ми беше интересно да участвам в тази акция. Емоцията е голяма, интересно преживяване и все пак помагаме на природата. При акциите за почистване на реката имало нужда дори от помощта на момичетата. Каква беше твоята роля в акции за почистване, на които си бил? Помагах при опаковането на боклуците, всъщност при ваденето и след това при опаковането. Обичам да бъда сред природата. И затова се радвам, че мога да взема участие в акцията и да променя това, което не ми харесва. Аз съм на принципа, ако имаш желание, намираш начин и време. Сдружението "Опора на младите хора" няма постоянен състав. Групата във Фейсбук е също един от начините да събират доброволци за акциите по реката. И включват се различни хора, всеки на собствено идейни такива принципи се включва. Имаме деца от различни училища, има различни клубове, които се включили, или доброволци от различни клубове, които не са членове на нашата организация. Ако само кажем има някъде нещо трябва да се изчисти, то това не означава нищо за никого. Съвсем друго е, когато кажем искаме да се направи нещо и дадем точните координати с снимки на всички тези места, тогава би трябвало да се вземат някакви мерки от отговорните
институции. Хората от сдружението се надяват, че 7-те общини, на чиято територия текат Черни, Бели и Мали Лом, най-накрая ще почистят боклуците, като използват плодовете на техния безплатен доброволчески труд на ентусиасти и туристи из Поломието.